Днес ще разгледам общата колективна енергия на Телец през месец май 2024 година. Това, което ви очаква в най-общ план, като прогнозата ще бъде разделена по сфери. Разбира се, ще разгледам вашия любовен живот, вашите отношения с конкретен човек, този за когото си мислите, независимо дали това е вашият партньор или пък някого с когото имате трудни, сложни отношения. Също така ще надникнем и в вашата професионална реализация, вашата кариера през месец май. Това, което всъщност ще е положително за вас и благодатно като събитие, но и къде ще срещате трудности и предизвикателства през месеца. И разбира се, ще завърша прогнозата с насока, съвет за вас. Основно прогнозата е предназначена за родените, хората родени със Слънце в Телец. Но ако имате асцендент, луна, лични планети в този знак, също е добре да гледате и смятам, че така ще откриете доста неща, които съвпадат с вашата енергия, изобщо с вашия живот. Хайде да видим, телци, каква ще бъде вашата лична енергия през месец май. Има доста рожденици през месеца, хора, които ще празнуват своя имен ден, Великден е в началото на май, така че доста празничен се очертава пролетния месец. Насочваме внимание и енергия към месец май за родените със Слънце, Луна, Асцендент, лични планети в Телец. Хайде да видим вашата лична енергия през месеца. Личната енергия през месец май на Телец. Защо така влизате с една разрушителна енергия, като че ли в момента наистина нямате сякаш желание да станете и да действате, имате усещането, че минавате през много труден период, период на приключване, период на завършек, на разруха. Определено, виждате ли как имаме тук 9 забити меча, последния с него човека сякаш иска да сложи край на живота си. Положението е доста трудно, доста мъчно бих казала. Това сякаш е думата. Нещо си отива. Сякаш залязва нечий живот. Някои от телците определено ще минат през много труден, съкрушителен период. Период, в който сякаш ще имат усещането, че живота им приключва, че живота им свършва. Други могат да минат през определени препятствия и предизвикателства, но ще имате усещането, че сякаш ви липсва енергия, сякаш ви липсва сила. Защо така, телци? Месец май може да бъде болезнен, труден, мъчителен за вас. Сега, дали става въпрос за приключване на отношения, за криза в работата, липса на работни ангажименти или пък някакво изпитание свързано с вашето здравословно състояние, но ситуацията е твърде мъчителна, твърде болезнена за вас. Сякаш не може да приемете края като край. Или отлагате да сложите точка на нещо в живота си. Така влизате с не мога повече, не издържам, боли ме, трудно ми е, мъчно ми е, измъчвам се от болка, твърде е болезнено, има тук кървящи рани. През травма ли минавате, опитвате ли се да сложите наистина точка на болезнен етап, цикъл в вашия живот. Но хубавото на десятка мечове е, че по-зле от това не може да бъде. Вашата лична енергия е сякаш да приключвате, телци. Защо е толкова болезнено? Я да видим още. Личната енергия на Телец през месец май. Да, свързано е тук със съвместно съжителство, с брак, като че ли някой сякаш са били сгодени или са живяли с даден човек на
семейни начала, но тук или този човек ще си отиде от живота ви, или той ще сложи край, или буквално може да изгубите човек от вашето близко обкръжение. Сега не искам да плаша никого, но може този човек просто да му се наложи, да кажем да си тръгне, да напусне дома, да пътува, като че ли има нещо като приключване, свързано е с човек, който от вашето близко обкръжение. Партньор ли ще бъде, роднина ли ще бъде, като че ли дори може да имате трудности или криза в дома, в семейното огнище, като че ли някои наистина могат да сложат точка на годеж, да приключат връзка, те отци. Или да се сложи край на болезнен, труден период във връзката, в партньорството, в брака. По време на празниците също може да изпитате трудности, много големи трудности. Да видим вашата лична енергия. Накрая обаче ще намерите сили в себе си и ще се изправите. Като че ли може би ви е писнало от някакви манипулации, от лъжи, от хлъзгаво поведение на мага, като че ли най-накрая ще се вземете в ръце и ще проявите увереност, самочувствие, сила, аз мога, аз ще се справя, аз имам всички налични инструменти, всичко е в моите ръце, аз ще се справя и ще поправя нещата. Ако в момента минавате през труден период във връзката, или да кажем в професионален план, ще се съберете, телци. Просто ще се съберете. Много добър месец за обучения, за работа, за това да научавате нови неща, да придобивате нови умения, да проявите майсторлък. Някой буквално, ако се занимава с ремонтни дейности, може да имате проблем с майстор. Да ви излъже, да не си спази оговорката, думата, да имате някакъв проблем. Течове, не знам защо така излезе, течове в дома. Като че ли спукана тръба, проблеми с наводнение. Може някой от вас наистина да имат проблем с майстор. Ето, това е вашата лична енергия, но ще се справите най-накрая. Или някой ще се появи тук. При необвързаните, тези, които вече са се отчаяли, тези, които вече наистина са се отказали от идеята, че ще се влюбят и че ще изживеят любов, напротив, ще се появи някой, който просто ще промени нещата и ще ви докаже и ще ви покаже, че любовта съществува. Много неща могат да се кажат по картите, но като че ли трудният период свършва и си отива. Даже бих казал, че това е по време на затъмненията, които имахме през март и април. Най-вероятно тогава е било много тежко положението за вас, но това нещо приключва. Да видим основна тема за телците през месец май. За тези от вас, които желаят лично, индивидуално разглеждане на ситуация, на въпрос, могат да се свържат с мен на лично съобщение във Facebook, страничката Astro и Taro Sasadi, както и на имейла, който ще откриете долу в описанието. Да видим основна енергия за вас, телци, през месец май. Кражба. Добре, някой може буквално да се прояви като кражба, загуба на някаква вещ, на пари. Буквално е възможно да се така около вас да има хора, които си ги усещате като енергийни вампири, енергийни кръци, хора, които гледат да ви използват, които са много лицемерни, много дволични. Това са хора около вас. Има такива, които са с много ниска енергия. Буквално могат да ви лъжат, да ви крадат, да загубите някакви парички или ценност. Като че ли има разпиляване тук на ресурси, на средства. Да видим още телци, основна тема. Отново имаме темата за здравето. Определено някой тук ще мине през лечение или ще го закъса здравословно. Това е човек около вас, който сякаш има усещането, че не му върви, че му се случват само кофти неща. Може да научите, че близък човек, приятел или някой, с когото сте имали дадени отношения, го е закъсал здравословно, има нужда от лечение.
Някой може да има нужда от средства, за да се възстанови, за да се лекува, но тези средства да бъдат откраднати или да не бъдат дадени. Да видим още телци. След този тежък труден период изгрява слънце. Тези пеперуди тук говорят за наистина за промяна на ситуацията. Ако повечето от телците са се чувствали като най-големите каръци, като че не им върви, минали са през най-различни изпитания в здравословен, в личен, в любовен план, то до края на месец май нещата се нещата приключват, нещата сякаш слънце изгрява и на вашата пътека, и на вашата улица. Така е било писано. Много важен месец, свързан наистина с духовно развитие, с това, че по някакъв начин ще забележите, че Вселената ви помага, дори когато е най-тежко, най-тъмно, най-черно, Вселената идва и ви помага по някакъв начин. Възможно е някой от телците да пътуват, да направят огромни промени в живота си. Те са ви писани и аз смятам, че това затъмнение, което сте имали, то е открехнало и то е вратичка към тази светлина, която идва. Защото вижте как започвате. С приключване, с тъмнина, с болка, с непосилна загуба. Някои дори може да са загубили своето здраве и сега да го оценят. Но така е било писано. Имаме съдбата тук, която се появява, за да ви насочи към вашата пътека, към вашата мисия, към това, което е за вас, това, което ви е писано. Някои от телците ще имат събиране с близки хора, с роднини, идват празници, да, рожден ден, като че ли какво ще кажат близките, много важно за вас. Семейни събирания, чествания, празненства също са възможни. Някои може би няма да бъдат доволни от подаръка, който ще получат, или по-скоро така ще са недоволни, неудовлетворени. При други е възможно да имат финансови затруднения и да не могат да позволят, примерно, да си купят основни неща за празниците. Нали? Също така може и да не получите така желания бонус, допълнителното възнаграждение, да не ви огрее. Така, хайде да видим и с астрокартите телци, месец май, какъв ще бъде. Имаме нарастваща луна, което е добре, енергията достига своя момент, ще усетите прилив на енергия телци, нещо се заражда, нещо нараства в емоционален план, нещо достига своя момент. Също така са възможни първи корекции, необходими са корекции, поправки в личен, в любовен, в професионален план. Първа четвърт, като че нещо те първа може да бъде тествано, да ви провокира. Възможно е някакво напрежение тук в личен план. Краят на един тежък цикъл наближава, видяхме го в началото. Може да се освободите от тежки отношения, такива, които са ви ограбвали. Може да се освободите от тежък ангажимент, от изпит, от проект. Дори може да се освободите от тежка болест. От отношения, които са били много кармични и направо са ви затискали развитието. Затискали са ви. Добре, хайде видим в любовта. Телци, месец май. Снежната кралица, трудна, недостъпна, студена, хладна, независима, рязка, като че ли ще проявите повече студенина, телци, в любовта, в личните отношения. Може би трудно някой ще достига до вас или ще имате твърде високи изисквания към срещу положния пол. Да не би да се подценявате, телци, като че ли има някаква умора във вас. Самия месец ще бъде доста активен в социален, в професионален план. А също така, може би жена,
Това може да бъде ваша приятелка, майка, роднина, изобщо от вашия близък кръг, жена, за която много да мислите, или тя да ви да се държи по-студено, по-арогантно, да ви среже или да ви каже някакви неща, от които много да ви заболи. Също така може да охладнеят приятелски отношения с дадена жена, или това да бъде ваша пък съперница. Може много да мислите за бившата на вашия партньор. Ще се появи някой, който ще ви помогне и ще ви подаде ръка. Сега дали това ще бъде нов човек, дали ще е добре познатия, този за когото си мислите непрекъснато, но той ще ви подаде ръка точно когато сте паднали, точно когато имате нужда, точно когато сте се спънали. В преносен смисъл, този човек ще дойде и ще ви помогне. Виждам един доста стресиращ месец, свързан с много мисли, с много умора. Непрекъснато ще анализирате отношенията с дадена жена, но пак казвам, тук в приятелски кръг може и да има охлаждане. Или тази жена да се държи по-студено, по-режещо с вас. Любовта за телците, любовните отношения. Да, тук има човек, който си тръгва. Приключва се този цикъл с краля мечове, близнаци или ще везнили, водолей. С този човек вече окончателно приключвате и прекъсвате този омагьосан кръг, в който се въртите. Така е било писано. Просто през месец май отношенията приключват. Той ще си тръгне и ще прекъсне енергийната връзка, енергийната нишка, която ви държи. Също така е възможно да имате отношения с чужденец или човек, който живее в друг град, в друга държава. С него ще прекъснете отношения. В по-малка степен ми се струва, че ще поддържате интернет комуникация, контакт с човек, който живее на много голямо разстояние от вас. Но краля мечове държи меча, така че най-вероятно той ще вземе окончателното решение за приключване. А да видим какво иска да ви каже. Какво иска да ви каже този крал мечове? Това може да е бивш партньор. Какво иска да ви каже? Вече желая да сме заедно, омръзна ми да чакам. Кажи ми истината, за да направя същото. Краля на мечовете е архетипа, който винаги казва истината и не крие, когато е във високо проявление. Знам, че ще бъдем заедно. Така, тук може пък да става въпрос за хора, които са се разделили и през месец май да се съберат. Но като че ли вижте, то ще има няколко варианта. Отношенията, които вече са умрели и стинали, окончателно ще приключат. Втори вариант, ще има хора, които комуникират на огромно разстояние са, и този човек може пък да направи крачката за събиране, изобщо да заживеете заедно. И при трети вариант, окончателно може да става въпрос за бивши прекъснати отношения да се съберат. Така че много неща могат да се кажат по картите. Да видим в професионален план. Месец май за телците, влюбени. Ще има някакъв важен разговор, съюз, сливане, контакт, възможно е любов на работното място или пък с партньора да си работите заедно, да си имате бизнес, някакво важно събиране, изделка. Телци, може пък някой от близнаците да гледа тук. Като че ли ще се разрази огън и жупел, може да се ядосате на някого и да приключите контакт с него в професионален план. При други сякаш идва промяна, огромна промяна, смяна на работата, като че ли много набързо ще решите да се махнете от тази среда. След дълъг период на обмисляне, на претегляне, на колебание ще вземете решение. Някои от телците през месец май определено ще сменят своята работа. Други, тези от вас, които не работят, може би ще им се наложи да пътуват, за да се явят на интервю. Много набегом, много набързо нещата ще се случат. Може и да има промяна, да кажем, на колеги, смяна, идване на нови, като че може и да има уволнения, една чистка да мине. Също така са възможни и някакви инциденти в работата, като че ли. Други ще имат доста активна...
активен начин на живот, активен, повече динамика, точно така, повече динамика. Възможно е да се разрази огромен конфликт на работното място и това да доведе до огромна промяна и чистка. Огромна промяна и чистка. Да видим още в работен план. Да, пътуване се вижда, като че ли ново начало, което се отлага, но някои от делците наистина или ще започнат нов бизнес, нова работа, повече пътувания, или може да излезете в отпуск през месец май и така да се отдадете на екскурзии, пътешествия, повече свободно време да имате, като че ли да. А други могат да си вземат болничен. Ех, това зацикляне, делци, голямо зацикляне. С този рицар жезли доста пътуване ще имате. Телци, изобщо няма да седите на едно място, а някои много ще мислят каква промяна да внесат в живота си. Така, хайде да видим за съвет за вас, телци. Съвет. Обичам те. Някой може да ви каже, че ви обича, или съветът е кажи на някого, че го обичаш. Съвет за вас, телци. Под формата на песен, на нещо, музика. Обичай се такава, каквато си, или обичай се такъв, какъвто си. Така че някои много се подценяват. Буквално кажи на себе си, че се обичаш. Ето такъв съвет. Тук ви дават картите. Хайде да видим още. Съвет на сока. Крал мечове отново. Прецени, оцени ситуацията. Информирай се, учи, надграждай своите умения, седни и поговори. Тук дори може да направите разследване или да проверите информацията. Някои от вас могат да седнат и да пишат, да водят дневник, да записват, да правят записки, като че ли повече такава аналитична е енергията за вас, но е добре да прецените и да проверите информацията преди да съдите и преди да вземете решение. Това е за вас, телци. Надявам се прогнозата да ви е била полезна, да ви е дала важни насоки и ви пожелавам прекрасен и спокоен месец.